Възхитителен коледен концерт-спектакъл се проведе в зала Яворов в Благоевград на 20 декември. Организацията и програмата, която беше представена, се осъществи изцяло от групите, сформирани по национална програма «Заедно в изкуствата и в спорта». Начало на събитието беше поставено със звуците на училищния химн «Благодарим ти, училище второ» в изпълнение на група за забавна и естрадна музика «Гласът на второ» с ръководител Борислав Смилянов, учител по музика в училището. Освен химна, младите певчески таланти изпълниха още 5 коледни песни, с което накараха цялата публика да пее с тях и да аплодира изпълненията им на крака. На ми беше много приятно да съм с моите приятели от групата Гласа на второ. Мисля, че се справихме добре, най-добре беше да излезем, хубаво беше чувството да излезем пред всички учители, ръководители на второ основно училище и да покажем какво учим и какво правим ние в нашата група. Чувството беше много вълнуващо, тъй като ние от училищния хор сме си много близки и ни беше изключително забавно и докато се оправихме за концерта и докато репетирахме. Групата за изпълнение на народни танци «Магията на танца» с ръководители Ваня Георгиева, начален учител във второ, и Рилка Георгиева, хореограф, допринесоха за добро настроение с изпълнение на 3 танца, с което демонстрираха професионализъм и неоспорим талант. Групата за училищен театър «Жар птица» пък представи поучителна история за това как добрината е способна да извърши чудеса и да превърне дори сърцето от лед в истинско човешко сърце. Освен това, зрителите имаха възможността да се насладят на рецитал, изпълнен от оживяващи кукли, и да видят как новата година изпраща старата. За осъществяване на театралната магия, участниците се готвиха в продължение на 2 месеца под зорките напътствия на техните ръководители – Десислава Александрова, учител по български език и литература, и Жанет Керанова, актриса от драматичен театър Никола Вапцаров в Благоевград. Дания Митева и Дара Зашева, част от театралната група, които бяха помощник водещи в ролята на клоуни в спектакъла, споделиха своите впечатления от него. Как се чувствате от цялото преживяване? Беше много вълнуващо и много изненадващо и ние първоначално бяхме много притеснени, защото не знаехме как ще излезем на сцената. Не мислихме, че ще стане добре. Да, като цяло всички бяхме в супер развълнувани. Да, и в същото време бяхме много под стрес и много ни беше, защото имаше много малки деца, ни беше страх как те ще реагират, но когато излезахме на сцената, цялата емоция, целият страх изчезва и просто играеш роля. Аз не се притеснявах от малките деца, не се притеснявах по-скоро на госпожите и на директорката и на специално на по-висшите от нас. И като цяло това се притесних, но когато излязохме и смятам, че дадохме всичко, което трябваше да дадем и смятам, че се справихме добре. Чувството беше доста вълнуващо, доста емоционално, много се постарахме за самия концерт. Надявам се много да ви хареса. Такива емоции се изпитват само веднъж и беше огромна чест да участвам. Първо е много изнервящо, много притеснително, но всъщност е доста хубаво, когато слушаш хората да ти ръкопляскат, да се смеят на ролята и всички шеги. Коледният концерт-спектакъл беше съпътстван от благотворителен коледен базар, организиран от Клуб за занимания по интереси Непознатият географски свят. В него взеха участие всички ученици от второ основно училище, които изработиха картички, декорации и сладкиши. Събраните от базара средства в размер на 6503 лева бяха дарени за лечението на Милена Костова от Благоевград. С тази си проява училищната общност за пореден път показва съпричастност и благородство. Коледният концерт-спектакъл завърши с поздрав, отправен от госпожа Милена Ковачева, директор на училището. Да аплодираме отново колегите и артистите, певците, танцорите. Защото това беше един чудесен спектакъл по Коледа, коледен спектакъл, спектакъл на чудото и на добротата. Нашите ученици изгледаха с много голям интерес това, което се представи от групата за театър «Жар птица». Вие видяхте, деца, че най-важно е да си добър, защото дори и този, който е от лед, може да получи сърце, когато е добър. Пожелавам на всички наши гости, на родителите, на децата, на колегите здраве, късмет, благополучие и да бъдат по-добри. Така изпратихме 2023 година и очакваме с трепет изявите на групите през 2024 година.